Да живее революцията! Да живее картицата! Кой е картицата? 26 март. От сега нататък може да слушате само една единствена песен. И да шофирате само една единствена кола. Защо? Не се примирявай с стандартното. Новият Аурис. Импулсът да бъдеш различен. Стрес, напрежение, безсъние, високо кръвно налягане. Геримак от корени на дъхав здравец. Природен продукт, подпомагащ профилактиката на високото кръвно налягане и безсънието. Геримак. Мощен натурален антиоксидант. За здраве, бодрост и сила. Геримак. Здраве от нашата природа. Стане ли дума за лаптопи? Супер офертите на Техномаркет никога не спират. Ето го и новия Sony Vaio серия E15. Лек и модерен красавец с уникален дизайн. Ярък дисплей Vaio и мощен двуядрен процесор Intel Pentium с 500 гига на твърдия диск, 4 гига RAM и яка видеокарта AMD Radeon. Всяко съдържание и забавление просто лети. Техномаркет. Нещата, които работят. Събуди се 5 минути по-рано за едно ново изкушение. Нескафе Класик крема. Богат кафе вкус, съчетан с изкусителен каймак. Новото Нескафе Класик крема. Кафе с изкусителен каймак. Ново от Nivea Men. Дезодорант Стрес Протект. Дори срещу изпотяване, причинено от стрес. Без изпотяване при стрес, без неприятна миризма. Премини всеки стрес тест с Стрес Протект. От Nivea Men. Всичко започва с теб. Обездвижване. Нередовно хранене. Стрес. Всичко това води до висок холестерол и риск за сърцето. Решението започва с Омега Прим. Най-модерната формула с Омега-3, коензим Q10 и селен. Омега Прим нормализира нивата на холестерола и кръвното налягане, дава енергия на сърцето и цялото тяло, ускорява метаболизма. Омега Прим поддържа сърцето здраво. А сега и в нова, по-голяма опаковка с 20 капсули подарък. От Валмарк. Играта на Несле започна! Мура и LZ са лудница в новите си червени опаковки. Купи вафла Мура или аерошоколад LZ вече в нова червена опаковка. Регистрирай се на 0700 300091 или на nestlechoco.bg и разбери веднага дали печелиш Мура раница или LZ плажна кърпа. Да обичаш шоколад. Заповядай, скъп. Ще пусна една пералня за до вечера. Новият Savexin Love събужда романтиката около вас и дарява дрехите ви с неустоим аромат на любов. Май, аз ще го пробвам този Savex. 21 000 часа тестове на двигателя. 5000 дни изпитание при екстремно натоварване. 2500 проверки на качеството. 5 години гаранция. И 365 усмивки на година. Новият 301. Тествайте го и вие в центровете на Peugeot. Peugeot 301 само за 239 лева на месец при 4,9% фиксирана лихва и без такса управление. Смартфонът Nokia H306 ти дава повече. Сега с него получаваш безплатно 40 игри за супер приключения. Съчетаваш удобството на сензорния дисплей и свободата да споделяш в социалните мрежи каквото се сетиш. Nokia H306 ще бъде твой само за 29,90 с план от Viva.com. Viva.com – 3G мрежата с най-добро покритие в България. Искаш да се отървеш от няколко килца или от досадните екстри? На помощ идват експертите на Vitaslим. Vitaslим Light с ускорено действие. Vitaslим Line за проблемните зони. Vitaslим Fitness за стягане и оформяне. Избери своя експерт или комбинирай за още по-голям ефект. Vitaslим са уникални течни формули с изцяло чисти и свежи съставки за бързо и пълно усвояване. Резултатът надминава очакванията с експертите на Vitaslим. А сега и най-новото от Vitaslим. Дъвки за тънка талия. Фитнес. Секс. Мода.
Финанси. Свободно време. Всичко, което интересува съвременния мъж в едно списание. Men's Health. Уморена си, а? Очите ти са червени като светофари. Уф, тежък ден. Опитай Афомил. 2 капки и ще намали бързо зачервяване. По-добре. И можеш да го ползваш колкото пъти искаш. Много по-добре. Афомил 1000 пъти по-добре. Медицински продукт. Прочетете внимателно указанието за ползване. Легендата на Чикаго Булс. Денис Родман. В картицата. Зрелището започва. Понеделник. 20 часа. Боже, доживях! Слава Богу, се върнаха на правия път. Едно. Чакай, не съм почел. И тук едно. Пред банята. Всеки понеделник от 20 часа. Само по TV7. Държавата е отговорност на своите граждани. Национално турне в подкрепа на гражданската позиция. Трибуната за твоя глас без цензура. България избира News 7 и TV7. Вторник, сряда и четвъртък. Пряко по TV7 от 8 и 17 часа и по News 7 от 21 часа. Информационният канал на България. News 7.